Какво представлява Националният гаранционен фонд и как един земеделски производител може да вземе кредит, ако няма възможност да обезпечи с имущество исканата сума? Вижте в първия репортаж от поредицата «Фермери и банки». Фермата на полковника. Така известно сред хората в бранша едно от най-големите говедовъдни стопанства в Сливенско. Панайот Тодоров е бивш полковник, който пренася в отглеждането на крави военен хъс, дисциплина и патриотизъм. Как един полковник стана животновъд? Просто трябваше да се занимавам с нещо, иначе трябваше да бягам от държавата си. А пък аз върнах децата си отвънка, само и само да останам в България. Възможностите за кредитиране обаче са задължително условие, за да се развива един бизнес. А когато не можеш да обезпечиш нужния ти кредит с имущество, нещата са сложни. Много от младите фермери нямат изградени бази, нямат дълготрайни материални активи, с които да обезпечат кредитите си. И още като ходихме в Германия 2003-2004 година, видяхме как работят при тях, как фактически тяхните съюзи, там има също гаранционен фонд изграден, по какъв начин се работи при тях. Тоест, на който му се работи, му се дава възможност да работи, а не се спира. Какво представлява Националния гаранционен фонд и каква функция изпълнява? Основната цел е да подпомага достъпа до финансиране на малки и средни предприятия посредством издаване на гаранции, обезпечаващи получените от кредитополучателите кредити. Гаранцията на Националния гаранционен фонд допълва обезпечението, предоставено от кредитополучателя, така че банката да може да му осигури финансиране. Кредитополучателя има проект, но причината, поради която не му се отпуска кредита, е липсата на обезпечение. Той може да се възползва от гаранциите на фонда, така че да може банката да му отпусне финансирането. Затова, когато трябва да финансира спечеления проект по мярка 121 от Програмата за развитие на селските райони за модернизация на фермата, Панайот Тодоров търси възможност за кредит с участие на Националния гаранционен фонд. Има споразумение с Националния гаранционен фонд за съвместно финансиране на точно такива проекти, като съвместната дейност се основава и Националния гаранционен фонд предоставя ваша полза банкова гаранция, която гарантира 80% от размера на кредит. Също така ви разрешава 10 годишен срок на издължаване на самия кредит и по-ниска лихва спрямо стандартните, които предлагат на редовните си клиенти. Банковата гаранция е без такси, кредитът е без такси за управление и аз след подаването на искането за кредит от ваша страна, то се изпраща в Националния гаранционен фонд за одобрение. След одобрението на Националния гаранционен фонд се издава и самата банкова гаранция, с което се сключва и самия договор за кредит и се закупуват гореизброените съоръжения. Панайот Тодоров е само един от клиентите на банката, възползвали се от кредитиране с помощта на Националния гаранционен фонд през последните години. Основният ни получател на гаранция по Програмата за развитие на селските райони е точно такъв земеделски производител като физическо лице с кредит до 200 000 лева. Това е най-голям дял заемат в нашите издадени гаранции, кредитополучатели с такъв профил. Как вие бихте преценили работата на гаранционния фонд от вашата позиция през тези години? Много успешно. Значи съвместното ни сътрудничество през тези години се развива и то много добре, като в началото сме финансирали няколко дружества, а сега са десетки, които Националния гаранционен фонд им подпомага финансирането. Панайот Тодоров получава одобрение за кредит с участие на Националния гаранционен фонд. И така успява да реализира много важен за развитието на фермата си проект при по-добри условия. Аз направих така, че условията за живот и отглеждане на живота да бъдат по-добри. Да намаля заболеваемостта на самите животни. Второто нещо, което създава по-благоприятни условия за труд на хората. Тоест, условията са механизирани, има необходимата механизация и апаратура, с която те работят и се облегчават тяхната дейност. Не на последно място, това, което фактически е, че се увеличи самия млеконадой. Националния гаранционен фонд го има. Защо да не ползваш облегченията на Националния гаранционен фонд? 10 години не плащаш никакви такси.
Таксите са също едно голямо перо в получаването на кредит. Плюс това аз ви казах, аз имам дълготрайни материални активи, те с които нямат. Бяха изключително високи лихвените проценти. Каква е разлика в лихвения процент с участието на гаранционния фонд? В момента са на 6%. Иначе по стария кредит бях на 8-8,5%. Какви са условията един земеделски производител да получи гаранция по кредита си от Националния гаранционен фонд? Защо е необходимо допълнителното обезпечение и какво се случва, ако кредитополучателя изпадне в несъстоятелност? Отговорите следващата събота в Фермери и банки.